но... Аз сега трябва да говоря, когато представа, да. Тоест, няма разминаване на това, което ти ми казваш и тя казва, нали? Да. Тя ти го разказва по-детайли. По-подробно, да. Да почваме сега. Каква е историята с ваксините? Да. Ваксините сме почнали. Каква е истината за ваксините от дарението от Турция? Също и какво не разбра обществото и защо? Материята ли е твърде сложна или някой крие нещо? Истината е следната. Задължението по българския имунизационен календар, едно от задълженията е свързано с това държавата да гарантира на хората, че една от позициите, именно 5-валентна ваксина Пентаксим, която е включена в задължително имунизационен календар, ваксината, с която се имунизират новородените, е осигурена. На търговете, които Министерството обяви в срок с нужното финансиране по всички нужни от законодателството процедури, дори бяхме отишли на рамково споразумение за 48 месеца, което беше някакво предварително изискване на индустрията, за да имат предвидимост в доставките си, т.е. търговски им интерес да бъде защитен. На сериозна част от позициите фирми не се явиха за 6-валентна, за 4-валентна и за 5-валентна ваксина Пентаксим. Това принуди държавата да търси различен път за осигуряване, за гарантиране на имунизационния календар. Апропо това изрично е предвидено от законодателя в Закона за лекарствата и простичаща наредба 10. Там ясно пише, аз съм ти я приготвил, дори то не става с снимки и така нататък, но там изрично пише за осъществяване на приети национални програми, каквато е националната програма за вакцинация. В случай на потребност от неразрешен за употреба в страната лекарствен продукт, изпълнителя на програмата, в случая Министерството и ресорния заместник министър отговаря за общественото здраве, прави мотивирано искане до министъра на здравеопазването, който взема решение за изпълнение на потребностите в конкретната програма, като посочва крайните получатели на лекарствения продукт. Защо казвам, че законът изрично е предвидил това? Защото спекулациите, които се получиха във връзка с по същество абсолютно изрядното становище и предложение на Върховната административна прокуратура, там ясно е казано, че в България не бива да се използват неразрешени за употреба продукти, освен ако те не са внесени в България по линията на наредба 10 или по един друг член от закона, който касае бедствия и кризисни ситуации. Тоест, именно в синхрони с констатациите на Върховната административна прокуратура, ние сме действали по буквата на закона, по наредба 10 и защото сме установили невъзможност на търговеца, който по силата на българското законодателство се нарича притежател на разрешение за употреба. В случая, разрешено за употреба по смисъла на закона означава разрешено да търгуваш с него на територията на България. Доколкото търговецът може да реши да не регистрира определено лекарство на територията на България и по този начин то да няма разрешително за употреба, т.е. за търговия. Или пък както е в случая, не изпълнява национална програма, като не се явява на търга. Той има такъв регистриран, но не се е явил на търга, което за държавата е едно и също. Ние влизаме в клаузата на наредба 10, която законодател изрично е предвидил, че когато търговски интерес или невъзможност на търговеца да се справи с нуждите на пациентите не отговарят на тези нужди, държавата има правото през тази наредба 10 да вземе нужните мерки и да осигури неразрешени за употреба в смисъл на търговия лекарства, да ги вкара за нуждите на българските болни. И ваксините не са единственото нещо. Всяка една от администрациите, включително и моите и предишните, е разписвала цели помъдници от медикаменти, най-основни медикаменти, които се използват за болница. Да кажем, фенобарбитал в венозна форма не е разрешен за употреба в България, защото търговецът е решил, че няма търговска причина за да го регистрира. Ние внасяме по линията на същата тази наредба 10. Тънкото и различното в този момент е, че тези медикаменти, внесени по линия на наредба 10, не могат да се търгуват. И те имат краен получател, било пациента в болницата, в случая по национална програма, кохортата от деца, която подлежи на имунизация съобразно българското законодателство. От гледна точка на сигурността, състава, качеството на ваксината.
Още веднъж да кажа, защото за мен това е важното. През какви административни процедури е минала държавата, за да осигури нещо, което иначе щеше да води до катастрофа в имунизационния календар, това наистина е, може би, експертен спор, в който вашите читатели ще се загубят. Опитах се да го обясня, ако е било достатъчно ясно било, но не това е важното. Важното е сигурността, качеството и състава на тази ваксина. Повтарям, тя е същата ваксина Пентаксим, която, когато българският притежател на разрешение за употреба, т.е. българският представител на френската фирма Sanofi се яви тук и го печели, по-миналата година е печелил тези търгове. В случая имаме в миналите търгове медикамент, който е дошъл от Франция в България, а в случая е медикамент, който е дошъл от Франция през Турция до България. Да кажа защо е това. Разполагаме, защо гарантирам тази сигурност. Разполагаме с ясната преписка между ЯО и Френската централа на Sanofi, където те ясно казват, че ваксината, освободена от завода, френския завод в Лион, който по принцип произвежда всичкото количество тази 5-валентна ваксина, което фирмата Sanofi прави, и е доставена в Турция, е идентично по състав и качество. Т.е. има протокол за освобождаване. Това са същите компоненти, които част от тях се опаковат окончателно във Франция и идват тук. В случая в Турция тези същите съставки частично се доопаковат. Ако искате, мога да ви прочита, ако ми е под ръка и конкретния текст. Сега не знам дали ще мога да го намеря. Конкретният текст на писмото, както и да е, после ще го дам, ако искаш да си го имаш. Второ, фабриката в Турция, в която предварително същия идентичен продукт на Пентаксима, 5 съставки, се доопаковат, т.е. прави се опаковка на част от тях в спринцовка. Тази турска фабрика има сертификат за добра производствена практика, т.е. GMP сертификат от няколко европейски държави. От Германия, от Англия, от Швейцария, от Румъния и ред държави в света. Около 50 от най-големите световни фармацевтични компании, наистина най-големите, работят с тази фирма, която е специализирана в крайното, ако не се лъжа според фармацевтична терминология, третично приготвяне на лекарства, т.е. опаковането им в спринцовки, ампули и така нататък. За нас, като институция, като държава, това, че от Англия, от Германия, от Швейцария са предоставили, т.е. членове на Европейската комисия по сертифициране на лекарствата на ЕМА са предоставили този сертификат за добра производствена практика на турския завод, е достатъчно доказателство. Нека да кажем, че има български фирми за производство, които не разполагат с GMP сертификат, какъвто разполага с турската фирма. Това не прави техните медикаменти, които се продават в България, некачествени, лоши, вредни или опасни. Разполагаме след това с сертификатите за освобождаване на крайния, вече окончателно пакетиран в турската фабрика Пентаксим, извършен от оторизиран представител на Sanofi. Тоест самата фирма потвърждава какво излиза, имаме за всяка една партида този сертификат. Тоест до тук всичко гарантира състава, начина на пакетиране, начина на производство. Остава последния момент, върху който разбирам, че има някаква медийна спекулация, как било транспортирано до България. Това нещо се транспортира в съответните хладилни камиони, предназначени за транспорт на медикаменти, с температурен режим, с всички показатели. Вътре има датчици, които отчитат в реално време с запис дали температурата по време на транспорта се е променила извън границите, зададено от производителя, че трябва да се съхранява съответния медикамент. Всички други параметри, които са нужни, за това да се гарантира, че транспорта на този медикамент не уврежда качеството му, което е било предмет на приемно-предавателен протокол на комисия от Дирекция Обществено здраве на Министерството, както става с всеки един продукт, който влиза в складовете на МЗ. Оттам нататък тази ваксина беше складирана в склада на МЗ при същите тези условия, както всички други ваксини, независимо по какъв начин, дали са търгувани през България или са дарени, и са раздадени на РЗИ-тата и на личните лекари. Същата ваксина, със същия състав, който се потвърждава и от писмото на ЯО. Затова основното, което и няма да се уморя да го повтарям, родителите на децата трябва да бъдат абсолютно спокойни. Дали някой, било политически, било икономически кръгове, ровят в административната процедура по осъществяване на това дарение,
Нека да ровят. Ние сме тук, за да отговаряме на това. И за да бъде абсолютно прозрачно, че дарението между две държави няма никакъв проблем. Това, което държа да стане ясно на всички, е, че нямаме какъвто и да било компромис с състава на тази ваксина, която е идентична с пентаксима, търгуван в България в предишни години, когато фирмите са благоволили да се явят на търг.